Здравейте българи, аз съм Иван Тренев, намираме се в студио Нитон. Започваме с поредната историческа беседа. Преди да продължим напред, ви моля да се абонирате за канала на студио Нитон и да разпространявате всяко едно видео. За да може всеки българин по света да се запознае с истинската българска история. Алхимици, ранни християни и масони. Сериозно внимание заслужава и произведението от началото на 16 век Алхимичната сватба на Християн Розенкройц, в което една по-директна символика се говори за превръщането от човека на неблагодарното в благодарно. Християн Розенкройц е легендарен персонаж от европейското духовно развитие основател на Розенкройцерския орден. Първите сведения за него се появяват в Розенкройцарските манифести, вероюто на Розенкройцарското братство и зовът на Розенкройцарското братство от началото на 17 век, написани от името на братството на Розата и Кръста. Известни са малко подробности относно происхода на ордена на Розенкройцарите. Твърди се, че съществувал още от преди 16 век, когато в него се сливат оцелелите рицари-тамплиери. В книгата си Морал и догма, в превод от английски, всъщност значението на заглавието е По-близко до Поучения и правила. И книга на думите от Алберт Пайк открива определена връзка между розенкройцерите и тамплиерите. Тази връзка обаче се опосредства от масонските ложи, които се формират в Шотландия за прикритие на избягалите там тамплиери. А в последствие въвеждат в своите степени и наименованието розенкройцар. По-автентична е преемствеността между класическите Розенкройцери и богомилството, както поради алхимично-християнските и гностични доктрини, така и поради богомилския ореол на първообраза на Розенкройцерството, брат християн Розенкройц. В основата на идеологията на ордена на Розенкройцерите стои ранното християнско учение на първите които приемат масово християнството, а именно българите. Формирането на този орден се дължи на дейността на Боян Магесника или Боян Мага, известен и с християнското си име Венеамин. Той е багрянороден, т.е. престолонаследник, роден след коронясването на своя баща, когато последният вече е станал владетел син на цар Симеон Велики, от втория му брак с сестрата на Георги Сурсовул в края на 9 век, началото на 10. Той е третият син на първия български цар. Роден е в град Преслав около 910 година, възможно е, подобно на баща си, да е завършил Магнаура. Смята се, че е починал около 970, вероятно в Цария град жертва на поръчково убийство. Пренебрегнал християнското си име и устроения по константинополски образец дворцов живот, той демонстративно носи българското облекло, връща се към традиционното си име Боян или Баян, и към старите традиции, към шаманските вярвания и древните знания на първичното християнство опитвайки се да ги съчетая с живота на българите, които насилствено започнали да се християнизират по константинополския или по източно римския канон. Държи се като колобър, по-правилно колобър, възприел ранните форми на християнството, облича се в кожи, с които се преправя на различни видове животни, подобно на днешните кукери. Но князът не е преследван като езичник. Видният български писател и художник, академик Николай Иванов Райнов, народният лечител полковник Петър Иванов Димков и съвремени изследователи смятат българският княз Боян Мага за основоположник на богомилството. Директните последователи на митичния християн Розенкройц не се оповестявали както такива, а останалите, които са искали да имитират Розенкройцерската принадлежност, постепенно се превръщат в ексцентрични секти. Обединяват се с масони, с рицари, тамплиери и с други философско-етични и езотерични движения, като идеите им се смесвали... А алхимичните традиции, освен в средновековната Европа, където най-общо са навлезли от арабския свят, се наблюдават първо в херметизма, даоизма, индуизма и други. Още за алхимиците, ранните християни и масоните ще научите в последващи епизоди на студио Нитон. Бъдете с нас и до нови срещи!